Българи, чували ли сте думата колаген? Чували сте я. Както миналия път казах, сега ще ви дам малко повече информация как да разграничавате колагените, за да не си хабите парите на вятъра. Колагена бива хидролизиран и не денатуриран. Значи, когато срещнете ето това означение тук, УЦ колаген 2, това е неденатуриран колаген от втори тип. Това е съществената разлика между колаген, който обикновено, когато се пише колаген, се подразбира хидролизиран и той, за да има реален ефект върху станото здраве, е обикновено между 2,5 и 15 грама. Той няма как да бъде вместен ето в ето такава капсула, която е под 1 грам. Затова, когато срещнете в хранителна добавка, в капсули, наименование хидролизиран колаген, знайте, че то е само колкото е така тук на нокътчето да ви окаже влияние. Той в такива грамажи е съществен и може да повлияе на станното здраве, само ако е от така наречения неденатуриран колаген тип 2. Проверявайте и това е същественото. Неденатурирания колаген тип 2, той е 40-80 мг и абсолютно достатъчен да повлияе на станното здраве, защото ключовата разлика за него е, че студено изличане на триизмерното съдържание на формулата на молекулата се запазва с цел влияние директно на имунната система, за да я обучава да не разрушава станния хрущял.